краката. Тежестта да бъде върху краката, а не на ръцете. Ръцете само за да не са така или така? Да, как е така. Така. Да, точно ще се удариш на... Дали са и отстрани? Не само горе. Яко! Добре, май. Добре, казвам. Хайде, давай. Така. И за това говоря. Нали разбра? Да. Малко, ако искаш си разкачи лея, краката ляво-дясно, и малко. Ще е малко по-лесно. Така. Готов. С лице към мене. Обърни с лице към мене. Слагай си, братни, въжето на тупо там, по-толкова. Седен за къде? Какво казваш? Хвали се отстрани. Казах да ме слушаш и мене. Ти правилно ги слага. Точно така. Айде, давай сега. Давай напред. Значи първо стъпваш, брат ми, и тогава си беше съптежен. Обърнала се точно. За да може да откъс крака. Трябва да си с лице към мен. Защото иначе ако караш на ръце, ще се изгоря след малко и ще умислиш. Държи кръче. Да. Ами просто трябва да си извадиш левия крак. Левия крак, ако го извадиш, стане. Трябва да ходи. Не се напъй, просто прехвърли тежестта на другия крак. Да се върнем при тебе и да чакам. Да, си вече. И сега, брат ми, започва вече сериозния екшън. Да знаеш. Може ли да се отпусна и се изтегля? Не, така е, знаят малките само. Ама не мога вече. Не можеш ли? И тебе ли трябва да дърпам по средата ми? Него не мога да го дърпнеш по смърт. И аз ти си седнеш. А, така. Готов. С лице към мене. Кой говориш? На тебе. Чакай, Жек, какво плитах миналата прилка. Ама оправихме вече. Оправихме ги, бе. Добре, че съм се осигурила. Значи въжето държи, няма да се плаща. Аз започни страшен. Ма не мога да се изтегля. Снимай. Сега какво да снимам аз? Това е шоу, бе, ти. Аз снимам постоянно. Ей, изглатам долу, ако ми се фърлиш, сега идеално ще стане. Тя изключа. Ако стигнеш, брат ми, осигурителното въже горе, да го фанеш него, ще ти по-лесно. По-лесно. Ама, добре да разлахни това. Давай. Хайде да люлей се. С краката издърпай следващата примка. Чакай да се хвана за дърво. Ой, окей, вече ти си в кадъра. Ама ти клипче правиш. Да, бе, какво да правя? И сега, ако го изтеглиш, той ще стане страхотно яко. Не мога да включа, ама... Окей, дай ръка. Или въже. А? Ръка или въже? Хубаво, ама да даде ръка. Да, той. Кажи му нати. Яко, яки кадри. А не дей говори, записаш с това. Той Румен ще ги оправя. Пустай ми. Това не може да... Удар ми. Чакай. Значи, братне, там има малко по-висок наклон. И те връща обратно, да знаеш. Комплект. Тя пак се стара. Дърпаш въжето. Или фаща челка за китката, не за пръст. Окей, фанин. Той стъпина това. Браво. Почини си ла. Не паса малко. Не, то сега